Здравейте, както сте видяли в заглавието, скъсах си бицепса, но преди да ви разкажа какво се случи, искам да благодаря на всички хора, които си поръчат моите продукти на сайта ми strongtrenergy.com и на хората, които пазаруват с моя код от сайта anabolic1.com. С код ETOV10 получавате 10% отстъпка и безплатна доставка. Аз получавам малка комисионна за това. Ще видите отдолу линковете под видеото за двата сайта. Сега да се върнем на травмата ми. Скъсах вътрешната глава на бицепса. Скъсах я с много лека тежест, на края на тренировката бях загрял добре, скъсах го с 15 кг, така че не е, че съм направил нещо необмислено. Просто бях 15 дни преди състезание и мускулатурата ми беше доста изсушена и може би от там идва целият проблем. Просто това е често срещана контузия, така че няма нищо, което не е ненормално, просто лош късмет. Що се отнася до скъсването, след скъсването бицепса трябва да се зашие 3 дни след това, за да може да се възстанови и реално да няма някакви изменения и аномалии във формата на самия бицепс. При мен мисля, че се е получил доста добре, за което благодаря на доцент Русинов, защото веднага ме вмъкна в графика си и направи операцията. Що се отнася до операцията, реално, както казах, като двуглав мускул, той преминава в две сухожилия, които двете сухожилия преминават в едно общо сухожилие. И реално аз късам едно от двете сухожилия, което държи вътрешната глава на бицепса и тя се издърпва догоре. Трябваше да се направи разрез около 10 см, да се хване главата и сухожилието, да се издърпа и да се зашие за другото сухожилие, като първо хванат се една кукичка и самия бицепс е обшит с специален конец, който е захванат към другото сухожилие и за да бъде още по-здраво, ми сложиха един винт, който е захванат за коста, за да бъде по-здраво самото сухожилие. Вече са минали 40 дни от самата травма. Започнах рехабилитация. Реално рехабилитацията е да мога да разпъна самата ръка, защото сухожилието е много опънато и реално сухожилието не се разтяга. Аз трябва да разтегна самия бицепс, за да мога да изпъна самата ръка. Видео не е направено, нали, да се оплаквам и някакво такова, просто да споделя на хората, че човек въпреки травмата, каквато и да е тя, може вместо да се сдуква, да се адаптира, да се мотивира и реално да се пребори с самата контузия. Така че сега ще видите моите упражнения, които тренирам реално дясната си част, а лявата част също я тренирам, нали, на тялото си, но там вече си е по-старому, както съм ви показвал в предните упражнения. Реално тренировъчния правил го разделям на 3 дни. Първият ден е предна част на бедрата, втория ден е горна част на тялото и третия ден е задна част на бедрата. Реално бицепса участва в много мускулни групи и в момента не мога да правя примерно упражнения за гръб с дясната част и правя само с лявата, с единични ръкохватки. За мускулните групи, които не мога да натоварвам, ползвам електростимулация. Покажа в някои от другите видеа. Мога да кажа, че не стимулира добре самата мускулатура, но просто един вид да има някакво раздвижване, самите мускули да не атрофират. Като първо започна с някакви леки движения, които са чисто изометрични, реално притискане на ръката по този начин надолу. Може да видите как натоварвам трицепса си, бицепса не го натоварвам по никакъв начин, като преди това започнах да раздвижвам ръката си по този и надолу, но тези неща ще ви направя друго видео, което е отделно с човек, който ми помага за рехабилитацията. Така че преминаваме към упражненията. Упражненията, които правя, са за рамо, средна част, задна част и предна част. От 2 дни вече правя упражнения за трицепс, защото преди това реално не можеш да разпъна достатъчно добре ръката ми и упражненията за трицепс бяха просто
такива, които са изометрични, реално ръката ми е поставена, да кажем, на масата и просто натискам надолу и по този начин активирам самия трицепс. Когато натисна, задържам няколко секунди и по този начин активирах трицепса. Не слагах никакви килограми допреди 2 седмици за раменете, сега вече ползвам 10 кг. Движението трябва да бъде по този начин. Не мога да хвана нищо с дясната си ръка, защото натоварвам самото сухожилие. И реално самото избутващо движение трябва да бъде чрез лакътя. И затова ползвам този уред. Като първо започвам с средната част на рамото, след това задната и предната. Тези видеа не са като предходните ми видеа да правя пълно обяснение как заставам и каква е самата стойка, защото в днешните видеа реално изолирам бицепса си. Аз преди да направя дадено упражнение, просто пипам самия бицепс и усещам дали го натоварвам. Реално в случая не го натоварвам изобщо. Тежестта е прекалено малка и не е както съм ви казал, че правя по 4 работни серии по 15 повторения. В момента правя може би по 25 повторения, където правя примерно 5 работни серии по 25 повторения и след това сменям примерно за задна част или за предна част. След като направя всички упражнения за рамото на дясната част, след това минавам с дъмбелите, правя вече за лявата част. Там вече си ги правя по начина, който съм ви споделял и преди това. Друго упражнение, което правя тук, е за задната част на рамото, на този уред. Начинът е същия, просто слагам лакътя и избутвам с лакътя назад. Тежестта пак е супер малка и правя по повече повторения. При всяко изпълнение се старая изобщо да не натоварвам бицепса. По никакъв начин. Така пак правя 4-5 работни серии за задна част на рамото и след това правя за предната част пак на същия уред. Следващото упражнение, което правя, е за предната част на рамото. Тук пак гледам изобщо да не натоварвам бицепса. Движението е такова. Пак трябва да избутвам с самия лакът. Тежестта изобщо не е голяма, защото ми натоварва все още предвишницата. Има сраствания там и оттам имам лека болка. Тук правя около 20 повторения, примерно правя 5-6 работни серии. За това как го чувствам и вече ако ми се напрегне много предмишницата, просто спирам. Идеята е просто да не атрофира самия мускул. И след това преминавам за няколко упражнения за гърди. Реално е само едно упражнение на един конкретен уред, защото просто самите уреди така са направени, че трябва да използвам бицепса си и просто гледам да се адаптирам по някакъв начин. Следващото упражнение, което правя, е да активирам малко мускулите на гърба си. Реално това упражнение и този уред е за задно рамо, но понеже изтеглям тялото си малко по-нагоре и го адаптирам, за да мога да натоваря вътрешната си част на гърба. Пак правя по 4-5 работни серии, тежестта е супер лека, но просто не ми е удобно и пак има някакъв ефект. Реално го правя, пак самия гръб да не атрофира, да има някаква кръв в мускулите, някакво напомпване. Начинът е следния, избутвам се максимално напред.
И ръцете ми не идват високо нагоре, а по-ниско, надолу, за да мога да дърпам с плешките. Понеже не мога да дърпам нищо с ръцете си, нали? Идеята е да избутвам с лактите. Главата е наведена надолу и избутвам. По 15 на повторения правя. Това е упражнението, което за момента мога да ползвам само за да натоваря гърба си и ползвам електростимулатори, които ще ви покажа в някои от последващите видеа, къде ги поставям, за да мога пак да натоваря мускулите групи, които не мога да натоварвам с самите упражнения. И преминавам към следващото упражнение, което е за гърди, което пак е единствено. Упражнението, което правя на този уред, е за гърди, където правя реално две упражнения. И просто съм ги адаптирал по мой начин, не по правилния начин на здрав човек. Реално в този случай аз се извъртам малко надясно и реално по принцип трябва да правя движението по този начин, да изпъвам ръката напред. А аз в този случай я изпъвам по този начин. И реално не изпъвам бицепса и пак натоварвам гърдата до някаква степен. В случая първо правим първо упражнение с надхват по този начин, който натоварваме средната част на гърдата. Правя по 5-6 работни серии, в зависимост от това как чувствам самата си предвишница и естествено гърдата трябва да бъде натоварена. Тежестта е много лека. И това е самото движение. Изглежда много елементарно и аматьорски, но идеята е да влезе кръв в гърдата и да я натоваря. И пак идеята на всички тези упражнения самите мускули да не атрофират и да не спират да работят, докато се възстановя и мога да ги тренирам с пълна сила. Следващото упражнение, което правя, просто сменям ръкохватката. Сега беше с надхват, сега правя по този начин, реално за вътрешната част на гърдата. И след просто свалям седалката надолу, да е по-ниско, когато сменям хват. Начин изпълнение е същия, пак се завъртам и пак движението идва близо до гърдата ми. Не изпъвам напред. Но веднага се усеща във вътрешната част на гърдата. И пак правя 6-7 упражнения. 6-7 серии, извинявам. След като си направя упражненията за гърди, където в случая са две, но те са по 7-8 серии, примерно, тогава вече отивам за упражнения за трицепс. Сега ще видите и упражненията за трицепс, които реално ги правя от 2 дни. Сега ще ви покажа моментната ми форма. След операцията не съм правил нито кардио, нито спазъм, кой знае каква диета. Реално ям чиста храна, но ям и неща, които реално каквото ми се капва, това ям. Не следа калориите, не правя никакво кардио. Като препарати за по-добро възстановяване ползвам бавен тестостерон, който е ципионат, само една ампула, която е на седмица, и дека, която също е бавна, и растежен хормон, и ползвам и пептиди, които са TB500 и BPC-157, които не съм ги закупил от нашата мрежа, която е, защото не съм сигурен в тяхното качество. Нещата, които ползвам, са от anabolic1.com, където казва, че може да ползвате моят код. Ето 10 за 10% постъпка и безплатна доставка. Ще намерите линк отдолу под видеото. А сега моментната ми форма, която е, пак казвам, нито кардио съм правил, нито правя кой знае каква диета.
Аз хубаво се събух да ви покажа формата ми, обаче нали, хората виждат контузията и си мислят, да, той се тренира, виж как пак добре изглежда, но има много трудности, които хората не виждат. Реално, дори това, че аз не мога да се обуя с едната ръка, ми е трудно да се съблека, защото бях обездвижен, това, че трябва да се храна с едната ръка, нали, реално аз съм десничар, пак трябваше да се храна с лявата ръка. Дори, понеже във фирмата ми има много документация за писане, има много хранителни и тренировъчни режими, които трябва да попълвам и да пиша и не може да работя нито на компютър, така че има доста неща, които реално съм се справил. Не е само това да ходя да се тренирам и да си почивам, пак трябваше да се адаптирам с цялото това нещо. Първото упражнение, което правя за трицепс, е за дългата глава. Както съм ви казал в предни видеа, трицепса има 3 глави, които трябва да тренираме. Дълга глава, която е най-задната, реално тази глава е най-голямата. Ако искате да имате обемна ръка, задължително трябва да наблягате упражненията, които са за задната глава на трицепса. Има друга глава, която е медиална, която е малка, и латериална глава. Реално сега правя и трите упражнения на този уред. Първото упражнение, което е за дългата глава, много е важен хвата. Нали, спрямо хвата натоварваме различната глава на трицепса. По този начин, когато хванеме, реално не извъртам по този начин, защото ме натоварва предвижцата. По този начин съм извъртял ръката. Както виждате, не мога да изпъна ръката хубаво додолу, но и по този начин пак натоварвам трицепса, го активирам. В момента правя с 5 кг. Не правя изобщо с голяма тежест, но просто правя много повторения. Правя по 25 примерно повторения. По този начин пак се натоварва трицепса. Нали, дори с минимална тежест. И пак правя 5-6 серии, защото реално самото натоварване е прекалено малко. Но по този начин трицепса пак ми работи. След това сменям самия хват, като вече ползвам ръкохватка. Когато ползвам ръкохватката, пак е важен самия хват. Когато правя по този начин, с надхват, тогава натоварвам латериалната глава. Латериалната глава, това е външната глава на трицепса. Това е самото упражнение. Когато го правите, дори да не сте контузени, както съм го казал и в други видеа, веднага ще усетите разликата как натоварвате различните глави. Винаги почвам от задната глава, реално дългата глава, защото първо е най-обемна и най-трудно се натоварва. И когато, ако започна примерно първо от латериалната, след това мина към другата глава, не е чак толкова добро напомпването. Реално правя най-голямата част на трицепса, реално дългата глава, след това минавам към средната част, която е латериалната, и накрая просто обръщам хвата обратно, по този начин, с обратен хват, тогава вече натоварвам медиалната глава. Тя е най-късата глава, нали, на трицепса, но реално, за да имате добре оформен трицепс, трябва да натоварвате и трите части. Това, между другото, ми е най-трудното, защото реално опорът идва към палеца и по този начин натоварвам сухожилието и килограмите са първо много малко, а и правя по по-малко повторения. По този начин подготвям самия мускул, нали, за по-големи натоварвания
вече като самото сухожилие се заздрави. Това са упражненията, които правя за рамо, за гръб, за гърди. Може да са супер елементарни, но така поддържам мускулатурата си. И другото нещо, което правя за бицепса, което е елементарно пак, просто си поставям ръката по този начин или на някаква опора и стягам бицепса си. Стягам, задържам няколко секунди и отпускам. След това стягам пак, задържам няколко секунди и отпускам. Пак стягам, без да има никакви движения. Може да ви се струва елементарно, но човек, когато е с подобна травма, като направи 5-6 подобни серии по 10 повторения, веднага усещате напопване в самия бицепс. Това са упражненията, които правя. Дано да ви е харесало видеото. Пак казвам, видеото е изцяло информативно и благодаря на всички още веднъж, които си поръчват от моите продукти на сайта ми strong-energy.com и на хората, които пазаруват от anabolic1.com и където ползват моя код ETOV10 за 10% отстъпка и безплатна доставка. Ако ви е харесало видеото, може да го споделите, може да ме последвате и чао, до следващия път!